В последните месеци съвсем основателно се говори, непрекъснато може да се каже, за Косово. Това е във връзка, разбира се, и с промените, които настъпиха в Косово, независимо как ще ги коментираме, във връзка и с едни процеси, които текат на практика от много векове. Затова и нашата тема тази вечер е Косово като пограничие между българи, сърби и албанци, а може да се каже още по-кратко Косово в българската история, тъй като в последните години в България включително излязоха доста книги за Косово, доста книги за албанците, искам да кажа, и за Косово включително. Така мога просто да ви покажа на Миранда Викър с албанците съвременна история и много други книги, те са били коментирани. Колежката Райна Манджукова направи няколко предавания за българите в Косово. Аз по-рано също съм правил в част по България за българите в Косово, за днешните българи в Косово, за днешните, така да се каже, съвсем вече незначителни български малцинства в Косово, но е крайно време въпросът да бъде разгледан не само от гледна точка на сърбите или от гледна точка на албанците, а именно от българска гледна точка. От гледна точка на българската природа на Косово в продължение на векове, политическата власт на българската държава в Косово, състава на населението, който в голямата си част е бил български и то сравнително до неотдавна така в чисто исторически план. Затова тази вечер на тази тема, наш гост е доктор Живко Войников. Добър вечер. Добър вечер. Доктор Войников написа една така много обширна студия на тази тема. Тя ще бъде публикувана в сайта на доцент Иван Танев Иванов, сайта за прабългарите, които много хора знаят. Ще го изпишем малко по-късно. Така че скоро ще могат много хора, които се интересуват от темата, да се запознаят с аргументите на доктор Войников и и самите исторически факти. Така че още веднъж се радвам, че той е в нашото студио. Той отдавна се занимавате, знаете, с западните български земи. Правили сме предавания с него за западните български земи, само че тогава беше за северо-западните, а сега ще направим за югозападните, реално погледнато. Доктор Войников, споделяте, мисля, тази оценка, че на практика нямаме българската гледна точка, все още изложена никъде. Последователно. Да, напълно я споделям тази гледна точка, защото в последния месец, откакто нашумя темата Косово, имаме две гледни точки. Едната е албанската, другата е сръбската. Да. Съответно, албанската за чисто албанския характер на Косово и сръбската, че това е люлка на сръбщината. И опитите на сърбите да свържат Косово с православието, там вече с славянството, нали, един типичен тихен подход, с който те винаги са приспивали българското чувство. Но истината за Косово е съвсем друга. Погледнато в исторически план, по време на... Може би нека да започнем от древността. Да кажем, може би, че това е една област, която не е голяма. Тя е някъде 10 000 квадратни километра. 900 000 квадратни километра. Планините, всъщност обитаемата площ е още по-малка. В древността тя се е наричала Дардания. Свързана е с народа Дардани, който е обитавал. Те влизат в групата на гето дако-дарданските племена. Т.е. говорили се език близък до тракийския език. Дарданите са известни, нали, със своята голяма воинственост. По принцип са били много воинствени. Което до някъде са ги използвали в психологията на съвременните албанци. Да, което го има в психологията на съвременните албанци. Точно дарданите са заселили и древна Троя и на практика, нали, населението на Троя са дарданци. И тракийци. Но основата е да. Да, вие давате примерите с бригите, които стават фриги. Ние с Валерия Фол говорихме скоро пак на тая тема. Които също са родствени на дарданите племена. Защо ги споменаваме дарданците? Оказва се, че съвременните албанци, като етногенеза, пряко са свързани с това население. Макар че те повече настояват да са илири. Да, в 19 век, особено началото на 20 век, се издигаше тезата, че те са преки потомци на илирите. Обаче едно по-така обстойно проучване на албанския език от немския следовател Йокъл, при нас в България с това се занимаваше академик Владимир Георгиев. Да, той българският принос е много съществен за изследването на... Да, защото сега го цитират Владимир Георгиев. Да. И се оказва, че езиково има около 70 думи, които са сходни между албански и румънски. Като латинските, това не става дума за латински заемки, за стари тракийски думи. Тракийски думи, да. Латинските заемки в албански език също са от източен тип. Т.е. те са близки до тези, които са в румънски език.
И отделно, че в самия албански език няма такива точни стари думи за крайбрежие, за море, което показва, че прародината ми е била някъде далече от морето. И няма да се впускаме, нали, в прекалени подробности. Но в момента така теорията, която е изградена за... Ето, може би само да кажете две думи за тази карта. Точно, нали, доктор за происхода на... Доктор много карти, които са... На албанците, че те най-вероятно са потомци на такова гето дако-дарданско население, което по време на великото преселение на народите, под натиска на хуни, готи, по-късно, нали, авари, прабългари, се оттегля от своите местообиталища на север в Дакия и Дардания. И една малка част от тях са се спасили в планините на северна Албания. Големия руски изследовател Силищев в своята монография «Славянското население на Албания» много добре обяснява този въпрос, че между река Дрин и хребеда Черменика, който дели Албания точно на две части, има точно и само албанска топонимия. Докато навсякъде е останало топонимията на Албания славянска, но по-точно трябва да се каже българска. Защото, нали, в Южна Албания има плътно заселване на българско население. И това заселване не е от когато тези земи са превзети и са включени в първата българска държава, а може би още по-рано от времената на Кубер. Ами то не е случайно в нашите стари летописи се сочи като първо място на заселване долната точно, земя. Да, долната земя. И там са открити съкровищата от Враб, от Еркесия, които, нали, са... Да, ние с професор Станило веднъж говорихме за тези съкровища. Това са аварски съкровища, които Кубер ги взема. Да, има други гледни точки, но са прабългарски. То трудно може да се направи разграничаване, защото стила е един и същ. Не, то всички изследователи, нали, общо взето различни гледни точки, Уве Фидлер и така нататък, но като цяло аз всъщност мога да ви покажа, драги зрители, този брой на списание е минало, в който пък един млад колега Александър Мошев се занимава с този въпрос. Специално за един топоним, който показва тези стари следи от аварии, от българи, куберови в случая. Така, може би да кажем още нещичко за древния период, на който албанците много държат. Знаем и в България има много, така, има любители, които те е наречената автохтонна теория, нали? Да. Аз така много се забавлявам и има интелигентна публика, специално на вестник Сега в нейния форум там, големи привърженици на тая теория. Тая теория е погрешна, сега няма защо да се заблуждаваме. Да, доказано е, че всъщност те не могат да се разглеждат като преки потомци на илирийското население. Да. Те са преселници от север, сега може би са забарили някакви последни остатъци от това население. Няма данни, няма писмени, нали, изворови данни за преселение на албанци, но има данни за преселението на куцовласите. И то да, точно така. Документирано в 6 век беше, 587 година, и документирано изселване на това население от Придунавието надолу към планината Пинт. Най-вероятно, заедно с тях и предците на албанците, бягайки от този водовъртеж на народи, който става, тогава намират спасение в албанските планини. Там те се развиват сравнително спокойно до времената на първата българска държава. Оставят там една култура, Кумани, Круя се казва, нали, археолозите. Тя е ранно-средновековна и ранно-християнска, което показва, че те са били християни още по време на заселването си. Може би трябва да кажем откъде идва самото име Албания. Няма така ясна представа, има няколко мнения.